Здравейте! Днес ще ви представя един настолен говорещ часовник. Предлага се с говор на руски или на английски език. Като кой от двата варианта избирате, е необходимо да отбележите, докато правите поръчката в електронния магазин. Часовникът, с който ще правя демонстрацията, говори на руски език. Ето го часовника. Виждате го. Много стилен, симпатичен, малък. Предното капаче на часовника се плъзга надолу. След това капачето се премества назад по тъга от 90 градуса и така часовникът застава като настойка. Нека чуем колко е часа. За целта натискаме бутона, който е отгоре. 18 часа и 24 минути. Може да се съобщи часа и с натискане на червения бутон толк, който е отпред. 18 часов 24 минути. Нека да го сверим. Ето колко лесно става. За сверяване на часа е необходимо да натиснем веднъж бутона Mode. След това с натискане на бутона Hour започваме да местим часа. 11 часа. Продължаваме с бутона ми да настройваме минутите. Ако изчакаме няколко секунди, той директно се връща в изходно положение и съобщава новия час, който сме настроили. В случая 11:35. Ако продължим да натискаме втори път бутона Mode, ще влезем в режим, в който да настройваме алармата на часовника. Сега няма да я настройваме. При трето натискане се излиза от този режим за сверяване. Нека да разгледаме и някои други функции, които този часовник предлага. Има 3 звука за звънене на алармата, между които можем да избираме. Това са куковичка, петел и още една приятна мелодия. Как ги избираме? Когато не сме в режим сверяване, т.е. не сме натиснали бутона Mode, натискаме бутона Hour, този с който сверяваме часа, и оттам си избираме съответната желана мелодия за алармата. Нека да ги чуем всичките. Това е куковичката, петела и ето тази приятна музика, която също може да ни буди сутрин. При четвърто натискане алармата е изключена. Друга интересна функция е функцията за включване на всеки кръгъл час да съобщава часа. Това се случва отново, когато часовника не е в режим сверяване. Без да натискаме бутона Mode, натискаме отляво надясно третия бутон, който е за сверяване на минутите. При еднократно натискане тази функция за съобщаване на часа на всеки кръгъл час се включва и съответно при двукратно се изключва. Този настолен говорещ часовник е много удобен, практичен. Това е чудесно допълнение към интериора в офиса или у дома. Създаден е специално за хора с нарушено зрение. Бутоните му са удобни за управление. Изпъкнали са, т.е. съобразени са за потребителите с нарушено зрение. Можете да разгледате не само часовниците, но и останалите категории продукти в нашия електронен магазин. Абонирайте се за нашия YouTube канал и натиснете камбанката, за да получавате известия и да не пропускате новите ни видеа. До скоро!